Тео, слизай, Дани, задръжте. Хайде, отваряй, искай. Сгъсти линиите. Тръгвай, ще даде. Браво, Стран, давай. Браво, Стран. Браво, Стран. Браво, Стран, няма нищо. Браво, Стран, си мисия. Браво, Стран, супер си. Браво, Стран, ставай, Сайо. Страхотен, браво. Браво, Стран. Браво, Жоро. Гледай топката. Браво, Жоро, внимавай. Давай газ. Давай. Дани Ямалев, те е готов за Хайде, готов. паста. Атанас е готов. Вадя, браво. Дани, внимавай. Хайде. Стой, горе, Атанас се отваря в ляво. Ще те даде. Горе, стой. Атанас ела тук малко. Елан сам ще Тео, даде. изтикай ги напред. Тео, ти излез, привъртете се със Стран. Хайде, ще даде. Зарко се Тръгвай написа. навътре. Айде, Боре. Хайде. Аре, взимахте. Не, Борка, стига, Боре. Боре. Пред него, Атанас е пред него. Точно така. Ще викат силно. Дани, зад човека, Ямалев. Или си зад човека. Тео, слез пред вратаря, пи вратаря. Атанас, айде. Браво, Жоро. Не се фъвле, гледай топката. Идва, Жоро, двама. Това е. Ай, Боре. Браво. Дани, вина си зад човека. Гледай топката. Браво, Окей. Тео. Атанас се влизай. Добре. Дай между линиите топката. Дай между линиите, казах. Между сините колоси. Атанас е готов. Давай, аз отчаяна си това минута и с един тур сгъваем, но с този сезон се твърна да си генем ли. Гогорицо! Аз ще трябва да мина тук сега на пещерска двойка. Искам трябва да видя какво ще се прави за да пастира. Атанас се не се допива. Ай, ги иска. Айде, Тео. Браво, Боре. Давай, Айде, Тео, по-бърз си. Защо се спираше? Тео, пи го. Зари, хайде. Внимавай. Браво, Зари, пас. Браво. Атанас се не се фъвле. Гледай го. Айде са. Гледай го, айде. Давай са. Тясно. Браво. Астрон. Астрон, ги бързай. Айде, готов. Поеми, бе. Дани. Давай, Ген! Дани, опърнал се, дай ги. Атанас се спия тази. Ще се въртял. Поеми, бе. Усуетиш ли са край? Аре, добре. Айде, силно сега. Давай, Юле, високо една се дига и може да е прашка. Не бива му главата, ще изкаква само. Колчето е. Сам да му дигнат, сега ще... Айде. Стягай глезена. Нагласи си, бе. Добре. Почваш го сам. Взимаш. Браво, Астрон. Атанас си готов. Готов пред него. Айде вътре. Боре.
сети, бе. Дари пред топката, браво Дани! Дани, фащи с човека, по-обърна се топката. Едно движение изключено. Дали да се бачи, да не скъде, бе. Ти отзаст? Добре, добре. Браво, бе. Да. Браво! Браво! Кажи. Йови, вътре. Браво, Жоро! Ай, шут, бе. Браво, Стран! Бил една. Бил е сам отпред! Браво, Стран! Браво, браво. Браво, Тери! Бил веднага, бе. Трябва да се връщай. До центъра. Не, това е сега за... Дани Ямалиев! Върни. Не си отзад! Айде! Хайде, Теди. Армитар! Почивай. Идва! Браво, Таче! Наш. Спартак! Синьо. Трен наша. Аз се тук ще даде. Спартак! Той ще даде. Давай, бе. Влизай се. Давай. Браво, Таче! Хайде. Браво. Браво! Хайде, влизай ще даде. Трябва да се Дани! влизай ще даде. Дани, прибирай се! Влизай ще даде. Тео, помогай! Дани, стой там! Тео, тръгвай! Дай, Сари! Иво, връщай. Атанаси, ела тук. Айде, бе, Атанаси. Тео, стой! Виж, иска. Човека вляво да е ритъв! Айде, Дани, бий го докато е с гръб! Браво, Дани! Не бързай! Браво, Дани, взимай! Какво е? Атанаси, айде. Помагай. Сам, Тео! Нико, отвори му! Влизай! Връщай. Взимаш. Ай, Зари, влизай! Се върни още малко върни. Ай, я стран, внимавай! Била си ни тук, да, забен. Няма да си командора, как ще Атанаси е готов. седни, само мръдни, ама и кара. Хайде, взимай я. Дай му я. Кавай му в центъра. Тео, прибирай се, Митко, Трябва да си прибирай готов пред се! него. Пред него е. Браво, стран! Браво, Тео, Митко, отвори! Браво, Тео, отвори! Браво, е! Айде, Таче! Преди. Браво, Мите! Синьо. Трябва да си тук почивай, айде. Смяна! Дани, ела, Астран не ни отзад. Тео, Айде, прибери се. Ставам близо пред. Дани, Айде, ела гледай му тук. Браво. Дани, бързо, айде. Шедни, разпри. Дигай, искай ръката, дигай. Искай, трябва да си искай. Иди се, внимавай! Трябва да си искай. Дигай го. Как ще чуи? Браво, Мите! Искай, говорете си, бе. Ди, слизай. Жоро, Така. ди го. Браво, Зари. Браво, Зари! Айде. Браво, Тео. Браво. Браво, Астран. Зая. Браво, Зари. Браво. Айде, Йови. Пак! Браво, Мите. Браво. Ай, стан. Защо пак там, бе? Атанаси ще даде. Да. Сега ще излъжи, ще седи отвънка. Айде! Стан, отвори. И так отвори. Атанаси ще даде. Вратар. Последна забележка ти правя. Последна забележка. Пусти топката долу. Виж. Браво. Айде, би. Помагай. Бъркай. Без да се буташ. Браво. Без да го риташ. Браво. Давай, Тео. Пускай, Гледай пускай, топката, Тео! бе. Тео, внимавай. Айде. Не назад! Айде, бе, 12 бе. Аре, Тео. Айде, бе, двама не. Браво. Не стрим, защо Трябва да си готов. че моето учение. Пас. Трябва да си готов. Дигай ръката. Ми така е. Митков дясно. Така, айде, готов. Айде, мина. Шурка, Да спокойно. първи. Гледай, не се фъвляй. Браво. Айде. Топката долу. Топката долу. Пусти и тръгни с нея! Не, Айде, бе. преби. Първа, да й се обръща, айде. Дале.
там, Атрас иска, бе. Айде. Браво, Шоро. Отваря Митко. Айде, Шоро, идва. Добре, браво. Браво, Браво, браво. Шоро. Пас. Браво, Сари. Браво, Сари. Напред, Митко. Напред. Идва. Атрас иска, Атка. Айде. Пак. Через две глави на Айде, тяха. пускай. Пас. Пас. Атрас искай. Бързо, бързо. Бързо. Защо го правиш, Лойковче? Че кога ще играеш комбинативно? Един, втори, дай му е. Атрас иска, бе. Ще ти я даде. Двама сте, бе. Йови, дай му тук. Абе, тук. Браво, Жоро. Тръгвай Пет се. пъти сам те забиват дясно. Ба той сам, той би му в дясно всеки път. Айде, Жоро. Но това засада Браво, има. Шоро. Засада. Браво, Саре. Дай още, дай още. Още. Дай още, ай, Атрас иска на Йови, бе. Викни му, бе. Не то виждам. Жоро. Викай. Говорете си малко, бе. Питат се сам, бе. Викни му. Зари. Зарко. Дай, го, пази! Поне ще вика силно. Айде, искай. Голови, дигай ръката и голови. Айде, готов. Айде, ти. Взимаш ти. Твое. Атрас си ти. Ама пъва. Пак, Внимавай. гледай топката. Не, бе, не се допи, бе. Внимавай, Жоро. Внимавай. Така, това е. Гледай топката, взимай. Браво. Това е. Така че концентрирай се, моите очи. Браво. Браво. Чувай, пред него. Атрас се обърни си тук, не гледай на себе. Първа топка. Айде ми тача. Така. Давай силно. И Вомире здраво. Тео, наклони, Боре, наклони. Тео, прибери са. Айде, тръгвай сега. Ще ти я даде. Ми так иска. Искай вратаря. Страни да. Така, айде. Тео, искай я. Айде. Браво. Айде, взимахте, бе. Браво. Ай, Тони. Браво. Пас. Виж човека. Ти помагай това. Ай, Тони. Атрас, айде искай. Тео, прибери са. Браво. Ай, Тео, влизай. Идва. Взимаше. Браво, Тео. Добре, Браво, браво. Ай, ми тача, браво. Гони, Взимаше. гони. Атрас си тръгни, ще я вземеш. Така, двоица. Давай. Айде, дай му, браво. Айде, Тео. Браво, добре. Браво, Атрас. Натка се, много давай. Веднага. Браво е. Оп. Леко с майка си. Ай, Зари. Накланяй. Браво, Зари. Давай. Тони, хайде, не ми отстъпай. Тео, хайде. Така че, Стояна, ела. Зари, ела тука. Настран. Влез. Влез средата. Тео, качи се гори. Изчакай. Настран. Там. Зад гърба между линиите. Давай насавай, Зари, слезки, бе. Тео, слез. Айде, първа топка. Атрас си взимая, добре. Така. Зари. Браво. Айде пак, дай му. Тео, слез ти да искаш за това, че Айде, това е Атрасе. живота. Браво. Вадя, бе. Браво. Добре. Бъркай. Ай, ми таче. Айде, Тони! Браво! Пак. Тео, хайди! Влизай. Браво, Астран! Точно така! Браво, бе. Браво, Астран!
Браво, Стран! И сега паса! Браво е! Айде! Айде, Сашко, влизане вътре! Въобще, добре. Искайте се. Отваряй. Добре. Тук. А това са готов, браво. Зари, влез на вляво! Искаш, че даде. Ето, спия. Не иди си, Йо, бе. хайде! Айде, Зари! Добре, Сарко! Дай стани 100 път Сашко на таре! Скай един път! Всеки път е същото. Ти си, айде. Удар! Бой! Ай, ще даде. Тръгвай, минава. Празна ръка, само да е в... Айде, пред него. Браво, Зари, отвори! Взимаш. Взимаш. Кой ще го иска? Жоро, внимавай! Айде, Зари, влез! Идва, следи. Хайде, стран, Тео, хайде, браво, Тани! Айде. Ще ти даде. Айде. Настран! Натискай отпред, бе. Пас, диагонала! Диагонала напред! Браво! Тео, хайде, Тео! Тони! Браво! Хайде, Тео! Тео сам! Зарко! Зари, отвори! Айде, отвори! Ти ми таче. Не стъпва, бе. Топката гледайте. Тръгвай, ще ти даде. Айде, идва. Добре. Стояна, толка ела. Зари, не По-точно ми таче, добре. Малко по-леко ме виж това. По-лекичко. Стран, топи си. Айде, теди зад него. Теди ти. Да ни минава отзад. Айде, сам влизай! Влизай! Боре, защо не бижи моето оче? Боре, вкарай се на чувствие, бий го. Те вкараш, бий го! Сигурно, може да го поведеш има, да? Браво, Боре! Браво, Жоро! Браво, моето оче! Тръгвай, ще даде, тръгвай. Пред него. Пред него, айде готов. Ето. По-лекичка, ти го убива. Ай, още 2 минути играем. И 10 секунди. Стой там. Браво! Вадия! Запни. Браво. Браво, Микач. Айде, трябва да си готов, къде си? Трябва да се потъча. Тук е готов. Тук си трябва да се. Здравей, под човек, който е там. Тук На потъча ми так, ще стената, даде. там на стената има червено и зелено. Зеленото си. Айде, изтъпвали, давай на касата. Внимавай. Да се отваря. Ставай. Ще се яде, давай. Внимавай. Давай, гледай. Внимавай. Не, бе, губите, бе. Фал. Няма Езли му нищо. Не е фал. се. Айде, Жоро. Айде, Жорка! След фала по време. Така. Жорка, ти си, давай! Айде, Спартак, дай! Айде, Жоро! Давай, Жорка! Ще вкараш. Гол! Айде, влизай! Стоп, по време. Браво. Айде.